Здравейте, скъпи приятели! С вас е Дими от Академия Красив и щастлив живот. Продължаваме с видео номер 3 от маратона Аз обичам и одобрявам себе си. Ще се радвам да пишете в Viber групата дали сте изгледали всички видеа до момента, предните две видеа, дали правите практиките и как се чувствате. Първата практика от днешното видео номер 3 е да си вземете една хубава тетрадка и всеки ден да си пишете по 10 благодарности и защо сте благодарни. Примерно, че днес сте се събудили, отпочинали, заредени с много енергия за новия ден. Благодарите примерно за хубавото време навън, за птичките, които чувате как пеят, за работата, която имате и защо, примерно, сте на тази работа. Примерно, защото на тази работа се срещам с позитивни колеги, развивам се на тази работа и се обогатявам всеки ден. Много е важно да напишете защо сте благодарни. Чувството на благодарност, да го изпитате у себе си. Когато пишете тези благодарности, е много важно с какво чувство вие сте изпълнени. Чувството на благодарност е много важно. Другата практика е да спрете да се критикувате. Не критикувайте себе си. Това е от изключителна важност. Казвайте си колко сте уникални. Казвайте си, аз съм уникална. Всеки път, когато направите такова нещо и се критикувате, си кажете: стоп, аз съм уникална. Сега ще ви разкажа за един експеримент, който е направен с два буркана. В два буркана е поставено ориз. В единия и другия буркан е поставено ориз с малко вода. На единия буркан са му казвали: обичам те, ти си прекрасно растение, а на другия буркан са му казвали: мразим те, ти за нищо не ставаш и познайте само след една седмица какво се е случило. Този буркан, на който са му казвали хвалби, че го обичат, че е прекрасно растение, той е покълнал, започнало е да расте. Докато другия буркан, който са го критикували, той е започнал да му хрясва само след една седмица. Представете си, това е само едно растение. Това е само един ориз. Това не сте вие. Този експеримент е направен и в едно училище в Япония, за да покажат на децата как трябва да се държат с околните хора. На две еднакви растения, на две дървета, на едното са казвали: ти си прекрасно дърво, обичаме те. А на другото дърво са му казвали: ти за нищо не ставаш, ти си много грозно дърво. И познайте какво се е случило. Дървото, което са го хвалили и са му казвали хубави думи, то е започнало да расте. Появили са се нови листа, а другото дърво е загинало. Можете ли да си представите, това е само едно растение, само един ориз. Не сте вие. Затова спрете да се критикувате, не се обвинявайте, не се срамувайте, а се хвалете и си казвайте хубави думи всеки ден. Правете практиката с огледалото всяка сутрин и вечер в продължение на 90 дни и спрете да се критикувате. Тази практика с огледалото е много мощна и дава много добри резултати. Ще се видим в следващото видео. Обичайте се, скъпи приятели. С вас беше Дими. До скоро от мен!